Обяснявай ли, какво правиш, какво правиш? Що, аз ще ваш гест ли? Не, жена му си. Циган си? Циган, да. Колко сега го правиш, чак на клип трябва да ти чакаш те? Не, спопъсна се да си. Самата скоп. Това да правиш. Да не 2 седмици, това ще е, да не видим. Познавате ще днес. Всяки не казарма ще храни с кутосто. Не, то като спаса още двойно ще стане. За Бог да прости.